И, драги зрители, тук съм в приятната компания на Вери на Вилито. Дъжда започна, направят, че бъде ожесточена. Вили мъж ще е на бойното поле. Какво смяташ по въпроса? Без коментар. Без коментар, разбирам. Пусти. Давай. Това е организацията на 11-ти, драги зрители. Абсолютната организация. Виждате нашия лидер, Венки, който по невероятно бърз начин, ето първият скоротирал. Браво, Сони, давай! Веднага. Това е абсолютно светкавична реакция на нашия отбор. Светкавична. И ето последния екип от Валери Манчев и Преслав Иванов, които ще преместят в помпата. И ето последни секунди. И бягай. Те ще биват в помпата. Опа, грешен каза. И ето ги. И това е край. Привързват се. По кадър трябва да се трябва вкарам. И ето го, втория капитан на отбора, Сунай Гилтекин. Как ще коментирате това в представяне? Ами, старта беше малко изненадващ, но всичко се тече много добре. Надявам се да вземем първото място и един бомбони. А капитана Венцислав Радков, какво смятам по въпроса? Ами, все още не съм обсъждал този въпрос с него. Предимство си първи, сега заваля дъжд и ние ще